Концертите и клубните изяви на звездите на телевизия Планета носят радост и емоции не само за феновете, но и за самите тях. Всяка среща е неповторима, всяка среща е запомнища се, всяка среща остава в сърцата със своя заряд и темперамент. А когато тези музикални срещи са извън България, когато носят радост на българите, избрали по една или друга причина да живеят далеч от родината, те са незабравими. Чакат хубави неща, още по-вълнуващи от всичко до сега. Ще ме разтърси пак любов голяма. С времето едно разбрах, че крайен срок за нея няма. И пак бих тръгнала срещу вятъра, дори що моите пътища повтарят ми върви. И музика и пътешествия. Така бихме могли да определим живота на Райна преди пандемията от COVID-19. Певицата с нетърпение очакваше всяко следващо пътуване по света. Желание приемаше покани да гостува на сънародниците ни в Европа и Америка. С вълнение се впускаше в не едно приключение. Затишие преди нова задгранична авантюра. Така Райна определя днес ежедневието си, но не спира да вярва, че скоро отново ще се качи на самолет и ще полети към някое любимо кътче или непозната дестинация, която ще я очарова и развълнува. Най-голямата ми страст са пътешествията. Осъзнах това, когато бях на 24 години, когато всъщност имах много участия извън пределите на България. И това ми носеше супер удоволствие. И тогава всъщност разбрах, че бих искала да опозная света. Тогава стартира това мое желание. И общо заето, тогава започнах така да инвестирам парите си в пътувания. Била съм в 34 държави, като много от тях съм ги потретила, примерно Куба, Швейцария, Филипини, Италия и прочие. Сега няма да изреждам всички, но има държави, които бих искала да посещавам винаги. Какъвто е случая с Куба. Много обичам това място. Не мога да обясня откъде идва тази любов, но просто усещам някаква силна връзка с тази Куба. Опитвам се да си го обясня, може би защото
Чувствам музиката им, някакси темперамента на кубинците ми е близък до самата мен. Може би и заради атмосферата, която витае там, хората не са богати, но пък същото време не са и напрегнати и не може да се натовариш в място като Куба. И може би затова всъщност обичам тази страна. Аз съм люта, пише ми го на паспорта. Вадя те от твоята зона на комфорта. Прави като чили, все едно са те жили, както кактус, ох, болили. Погледа ми килин, килин, по кожата ми секси филинг. Чудиш ли се вече кой си? 100% мой си, мой си. Тенът милка, дупето бразилка, бяло правя черното море. Амазонка, моето момче, Ива съм, скъвам те на две. Тенът милка, дупето бразилка, бяло правя черното море. Амазонка, моето момче, Ива съм, скъвам те на две. Филипините съм била два пъти и множеството острови, които предлага тази държава, са наистина много впечатляващи. Там за първи път се гмурках на 12 метра дълбочина и до такава степен се запалих по това нещо, че вече във всяка държава, в която отивам и има опцията да се гмуркам, го правя. Много ми харесва. Просто океана разкрива такива таинства, такива интересни неща, че препоръчвам на всеки, който има тази възможност и може да плува, да го направи. После ще бъда наистина запален много по това. Швейцария е държава, която много харесвам заради цялата тази организираност, чистота. Наистина е много живописна и красива. И за щастие там имам приятелка, при която често гостувам. И благодарение на която опознах наистина добре тази държава. А може би един ден не бих имала нищо против да живея там. Наистина ми харесва. Или в някакъв етап от моя живот, когато търся повече спокойствие и така организираност, може би това ще е мястото за мен. Тя съветвам ви,
Щатите и в Канада ме отведе песента, както се казва, тъй като поводът, по който видях тези страни, бяха моите турнета там. Цели три пъти посетих тези две държави. И наистина не мисля, че бих имала друга възможност да посетя толкова много места там, ако не бяха турнетата ми. Видях наистина много, много прекрасни градове. Сан-Франциско, Чикаго, Атланта, Нью-Йорк, Вашингтон, Сиатъл, Лас-Вегас. Цели три пъти ходих там. И в рамките, даже първото ми турне беше 2 месеца. Така че добре разбирате, че съм си постояла и съм видяла немалко неща. Наистина това турне, т.е. това ми пътуване, ме обогати много-много. И всъщност това беше първото ми такова сериозно отделяне от родината ми, както се каза. 2 месеца си много голям период. И наистина ми дадаха много емоции, много, много приятни изживявания. Сега, следващата година, бих искала отново да гостувам на българите в Щатите и Канада и замислям евентуално турне. Но живи и здрави! Има още време до тогава. Modelo natural, una figura very nice. Estoy pata de conto, así que pégate que traje pa' que. Y en el baño de la disco a ti te gustan los pasajes. Te soy fiel. Вторият път, в който се отделих за повече време от България, беше 2 месеца, в които живях в Куба. И това беше много сериозна стъпка за мен, много сериозна крачка, защото исках да изпитам себе си дали мога да живея на друго място, далеч от България.
Честно казано, не вярвах, но ми се получи добре. Даже не усетих кога минаха тези два месеца. Да, разбира се, времето ми там... Времето така ме погълна, защото ходех на уроци по танци, учех в същото време испански език. Всяка вечер партита, фиести, разходки. За мен тези два месеца минаха като една седмица. И много бих искала да повторя едно такова нещо, защото два месеца в Куба се равняват на две години щастие след това. И ето като говорим за Куба, веднага се усеща моята силна емоционалност в момента, защото се сещам за другата ми голяма страст, а именно танците. Обожавам танците, те са моят начин да изразя себе си. Танцувам салса, бачата, разбира се, не професионално, макар че много хора си мислят, че го правя професионално. Дори ми се е случило в Куба да искат да им преподавам уроци, което е, честно казано, смешно, защото много са малко уроците, които всъщност съм взимала. Всичко дължа на своя така огнен темперамент, излъчване, което имам. Явно с това успявам да убедя хората, които ме гледат. Но всъщност не съм професионалист. Усещам ритъма и давам емоция, когато го правя от себе си. На мое участие си позволявам да изпълнявам песни на руски, на испански, на италиански, песен на френски все още нямам и скоро няма да имам. А относно песните, които са включени в моя репертуар, до сега съм си позволила само веднъж да включа една малка част на испански, но когато го направих, всъщност още не бях започнала да изучавам този език. Но имам силното желание да направя песен на испански. Живи и здрави, ако ми попадне песен, която да ме предразположи, бих изпяла песен на испански. Вечер, парти правя, вече че до мен не си.
край. След те чувам от Хавай, ще ти звъна от Марокко, Занзибар и Дубай. Връзката е зле, ма на мен е добре. С кеф от всяка точка на земята казвам ти не. Каза ли ми край, след те чувам от Хавай, ще ти звъна от Марокко, Занзибар и Дубай. Връзката е зле, ма на мен е добре. С кеф от всяка точка на земята казвам ти не. Райна е изпълнител, който еднакво добре се приема от феновете, харесващи поп-фолк и българска народна музика. В дискографията си певицата има 12 албума, а през пролета на 2020 година зарадва феновете и с най-новия от тях – «България една». Изборът на заглавие никак не е случайен, защото изпълнителката неведнъж е заявявала своето възхищение от музиката, традициите и красотата на родината. Певица – пътешественичка. Така Райна определя себе си. Затова сега често можем да я видим снимана на някое интересно място у нас – покорила нов връх, в Пирин планина или край красив водопад. Но в мечтите си тя лети надалеч и може би, както пее в една своя песен, се надява скоро да не звънне от Хавай, Марокко, Занзибар или Дубай. И разбира се, като един пътуващ човек, обичаш движението. Добре осъзнавам необходимостта от това да общувам. Най-добрият начин за това е, разбира се, да владееш възможно повече езици. Аз говоря добре английски и испански. И сега новата ми страст е френски език. Разбира се, съвсем в началото съм. И честно казано си блъскам доста главата с този език, защото е... признавам, много по-сложен и от английския, и от испанския, даже взети заедно. Но пък аз съм амбициозна и в момента отделям цялото си време и внимание за това да съм съсредоточена в уроците и да го науча както си трябва, защото, както споменах, сега поставям основата на този език и трябва да съм концентрирана и да отделям време за това. Ще да бъде зачестрион, ако аз съм ядро, ти електрон, връзка химична една на милион. Давам си сметка, че съм голяма късметлийка за това, че работата ми дава възможността да пътувам. И съм обиколила много-много места благодарение на музикалните ми ангажименти. Единствената песен, която съм заснела извън пределите на България, това е любима моя песен, написана с любов. Тя е снимана в Алберо Бело и Бари Италия. Надявам се някога да имам възможност да снимам в някоя чужда държава, защото
е нещо по-различно. И аз много обичам да споделям моите преживявания и моите емоции чрез снимки и споделям в социалните мрежи много често. Не случайно нося, имам прозвището за като най-запалена пътешественичка сред изпълнителките. Още самото начало на нашия разговор споменах, че за мен това е нещото, което най-много си струва да инвестирам, защото получавам най-много емоции, най-много приятни изживявания и съветвам всички от тези хора, които обичат да пътуват, да не спират, защото тези неща остават. Всичко останало е материално, е преходно, но емоциите и спомените са завинаги. Животът ми е пъстър, луд, неукротен. Знае, че зад ъгъла ме чакат хубави неща, още по-вълнуващи от всичко до сега. Ще ме разтърси пак любов голяма. С времето едно разбрах, че крайен срок за нея няма. И пак бих тръгнала срещу вятъра, дори що моите пътища повтарят ми върви. И роза бях и тръп очите в този мой живот, но даже лошото в дните си спомням с любов. Не бих изтрила даже ред, да го сменя с друг, не съжалявам и за ден. Облите си до тук. Срайна по света. Това беше нашия импровизиран вояж с най-запалената певица по пътешествия, приключения и авантюри. От студиото в София се разходихме отново до онези любими кътчета на певицата. Припомнихме се вълненията от пътуването. Помечтахме отново да се завърнем към нормалността в живота си.